Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем с чупен телефон. Предният епизод ви хареса супер много, за което се радвам, а днес ви очаква втори такъв. Разбира се, ако желаете да гледате и трети, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Чакай малко, монстъра го няма. Монстъра го няма, да. Той е човек спи. Монстъра кърче. Чакай, 6.5. 6.5, да. А монстъра вчера вечерта ни разправяше как ще си легне по-рано. Затова трябва да затвори в 11. Ага. Да, да, ти си му повярвал, така ли? Това ми каза, че хуй да гледа филма. Да, ясно. Че не е спал. Гледал е филми с двете си ръце. Или с едната, ако не може с двете. Бе да си казвате кой какво рисува, ей. Брат, чай, че си умацах тук. А, това е някакво. Не знаете, аз мога да... Добре, кой... Аз това трябва да видя как да го нарисувам. И аз така. Така... Финно, елегантно. Това е интересно. 4, добре. Аз правя също нещо, което не знам как ще се получи, ама надявам се да стане. Ето така. Кой го е дал това нещо, ще го убия. Ангеле, ти ли бе? Какво бе? Не. А нека направим една стрелка. Да посочим какво трябва да гледат. Само не знам защо не се отцветява хубаво, като го цъкаш това. Ай така, май, по-добре. Ти, хуба ангеле, никой не ти иска мнение. Мале какво грозно стана, като го отцветих. Аз опитвам моето да не го направя супер грозно. Друго какво? Мале, нямам време. А! Мале, добре, че мога се връща назад, а не като в скрибъл. Бр. Аз имам точно достатъчно време. Аз между другото изобщо мога да рисувам. То това, което рисувах, ще е. Бар, ти можеш ли да правиш нещо? Мога, да. Какво? Да я ли га? Съмняваш ме. Аз това не знам как ще го познаете. Как? Човек! Ай, тук бе, ето го. Стрелай простаци. Добре. Готов съм. Какво е това? Какво е направо това нещо? Какво е това? О, май се сетих, чакай. Надявам се да е това. Аз съм готов. Надявам се да е това. Аз не знам какво е това. Аз се чудя какво може да е това. Значи... Какво е това? Това съм сигурен, че най-вероятно Васил го е направил. Нали не тролвате? Аз съм се постарал. А някой е направил буквално... Човека, който не е това, пък няма тролва. Ангеле? Ще яде шамари. Какво бе? Без трол. Не тролвам, просто не го рисувам. Така. Ето е това, бе, брат. А, въпрос... Не знам какво означават тези четири букви. И са на... Най-вероятно е, чакай, най-вероятно е моята дума и трябва да пиша Logitech. Защото не успях да го напиша на време. Как си подсказвате мазно? Не успях да го напиша на време. Стой малко, да си видя логото. Добре, пак поне си познал това, което е било нарисувано. Радвам се. Аз се чудих между слушалки и Logitech. Не случайно бях посочил. Така. Вот. Така. Абе... Ех, чекай малко. Това надали ще стане по най-добрия начин, ама... Аз ще нарисувам стикмен бъде на мол. О, не! Това ще бъде единственото грозно нещо, което бих направил. Стикмен ли бе?
Не, не, тук е едно друго. Защото... Малко не вярвам да ми се получи като хората. Нямам време, иначе... Без проблем би трябвало да го направя. Върна, че имаше време. Да, да, но времето пречи. Аз мисля, че съм готов. Май. Мислиш, това не ми харесва. Ти не можеш да мислиш. Това е проблема. Това е проблема, че не мога да рисувам. Не. Така. Слушай, брат. Съм... Леле, страх ме да видя какво следва. Не! Какво? Не знам, не мога. Не мога. Това какво е за Бога? Трябва да е това сега. Кой е тролил толкова грозно? Зависи. Не. Колко е грозно от 1 до 10? 11! Значи не е невъзможно да съм аз. Че моето мате. Аз не съм да това. Това е голям трол. Значи чудя се между две неща. Не ме брат, не можах да напиша. А, благодаря ли за първи си пада пак недописаното. Как така бъде сега? Това е моето. Това е моето, не. Добре. Алекс, това е моето съжалявам. Ще написа това, което си написал. Окей. Аз май пусне да рисувам изозем. Така. Това нямам идея как ще го направя. Не мога да рисувам хора в гръб. Аз не мога да рисувам и хора по принцип. Мале. Тук трябва да бъде един ето така сказка. Аз съм готов. Опа. Добре. Ай, този човек също не стана толкова зле. Малко е слаб, де. Ей, ми се залявам, аз на това не няма какво получи да му нарисувам. What the fuck? Шко е стане? Аршаре. Кочето, коцето като куче с ким ти. Не, това съм аз. Пак е много. Оле, не брат, че обърках света, о не. Куча, еми. Как може да се? Обърках цвета на това нещо, о не. Еми, готови ли сте? Да смазяме. Се искам да кое така. Това, ако сте го объркали, няма да коментирам. Еми. Не вярвам как не. Това трябва да... Сега някой е написал фотоапарат. Опа, опа. Снимка. Майко мила! Поне познах снимка. А не, картина. Картина. Добре, Коце, добре. Опитал се да си пресъздаде рибата, която му е на... Алекс е написал ръкавици. Това мина към нещо друго накрая. Как това е ръкавица? В смисъл да написах ръкавица. Не, избога ръкавица. Сега тук не можах да го довърша. И аз тук... Тук написа бейсбол. И аз го направих бейсбола. Са, дали съм го направил като хората е друг въпрос. А тупка, бате. Господин Ангел, кози крак. Тук е, окей. Какво е това, бе? Кози крак. Абе, как? Фока, бъдете още първо, спокойно. О, не. Рибар е, кой е направил? На кой не съм разбрал нищо? Рибар, това прилича като... Прилича ми на това, дето го използват за мини инхалатор, че астматиците. Няма да коментирам. Голяма да стъпка. Не, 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 моята, но не, моята голяма стъпка.
какво планираш на това? Не, бачка, не иска моето, не! What the fuck is... Вампир... От голямата стъпка стигаме до вампир. Ангеле, твой вампир балон ли е на такова? На закачалка? Има само глава. И една малка пишка. Бате стикмен, кой е? Банан. Банан. Добре, тук Коцака го е направил и другия го е познал. Ама един, който е написал на рисунка е... Пресен банан. Пресен банан. Еми аз направих фреш банан. Банан. Нищо пак. Пак добре. Е, но нещо сме познали. То оставаше банан да не направим. Това беше твърде кежел, брат. Така, и Коцто! Logitech. Logitech, Кой не го е познал сам? Не. Постарах се максимално. Ма, тука посочваше слушалките и аз викам може да е слушалки. Логото! Логи! Логи! Не, не успях да го довърша. О, не, Фокс! Тогава не успях да го довърша. Аз дори не го боядисал. Я, е, това сме го изкарали до края. И рибаря не... Елчи, верно. Помните го, като ще правиш Елчи, поне го направиш червено, както си трябва. Добре, моля ви се, тази игра са да няма тролите толкова. Еми, служи нещо по-лесно. Има едит. Моля? Какво подявалите? Добре, бе, брат, как? Моля ви се, не ме убивайте за това, което ще нарисувам. Аз наистина това не знам как да го нарисувам. Ми аз ви казах да не си давате неща, които не може да нарисувате. Не знам защо го правите. То някой друг го е направил. Моето беше сравнително лесно. Мале, половината време ми изтече. What? Какво? А, имам да тегля. Няма да го използвам. Това може би най-хубавото нещо, което съм рисувал някога. Това е толкова зле. Няма коментар. Ама поне бе се по-лесно. Така? Окей, колкото хубаво толкова. Не мога да го направя. Много тъпо, ама просто за да мога да го разпознаете. Вече никой няма следите. Не! Време! Няма време! Добре, да кажем, че го направих. Ама това е много тъпо, защото има две думи за това нещо, което сте направили. Ами... аз мисля, че... Не, това го познах. Това трябва да е, защото това е по-известното. Да, и моето беше с две думи. Абе, как се прави? Който ти след го е написал това? Ама това наистина не мога да се направи. Принцип си нямам идея това нещо как трябва да изглежда. Въпреки, че съм бил в него. Нещо такова. Така. Тук сигурно не трябва да се виждат, ама малко ще щупим перспективата. Нещо те се много умълчали, това не ми харесва. Трайхард. Моето е много сложно. Едва го нарисувах, бачо. И при мене. Така. Ами, мисля, че аз моето успях да го направя всъщност. Какво е това?
Това зависи. Зависи. Това какво трябва да е? Мисля, че се падна дума, която аз рисувах. А? Какво подявалите? Така това тук, моето е лесно. Ако някой не е успял това нещо да го направи или го е объркал, не знам как се е стигнало до тук. Но това реално ще стане супер яко. Лошо. Ай, така е малко по-добре. Сега, остана ни време да се позабавляваме. Я да видим дали ще познаят хората. Наблегнал съм на него. Така, готови ли сте? Оф, сега се усетвам как ще е моята дума след това. Така. Джойстик. Брат, не бе, защо джойстик бе? Или контролер, или джойстик, това се чуди. Да, и аз се чудих, ама нека да написах контролер. Важното е да сте стигнали накрая до такова нещо. Да. Много се постарах. То не го познах. Кой му казва контролер? Всеки е нормален човек. Не. Добре, моята дума сте я изкарали до края. Погледнете еволюцията. На Алекс е готино, на Рибар е грозно, на Ангел още по-грозно. Така, главоболие. Аз го познах. Познах го. Да. Я да видим кой го е прецакал. Аз. Боли ме. Това. Болен! Абе брат, боли го главата! Как не разпознавате, че е главоболе? Добре, Фокса го е направил готино. Така. Горе-долу, близо. Крилата на Ангел. Крилата на Ангел, да. Чудих се как да го направя. Не гледайте, не гледайте! Това е умрял Ангел. Крила. О, виж! Работа. Да бе, работата. Ербъс. Оле. Перкина! Какви перки ме, коце ме! О, това! О, не! Да, фагавате! Ютюб бутон за 100k! Кой тапалър е написал? Стигнахте до The Clashers ли? От това нещо? Ама кой написа златен бутон като това за 100k? Кой тапак е написал златен бутон? Ааа, гледай! Това не са, това ми... Има една нула отзад! Че някой си помисля. Това са 10 милиона подяволите. Ама, така е, никой не ми е казал, че са 100 хиляди. Нищо, нищо, стигнали сме до златен бутон. Има еволюция от 100 хиляди до 1 милион. Тъмън, да. Баба яка! Това никъде не съм го видял. Мислих, че това трябва да е метла. Абе, Фокс, не виж ли го, а, б, да, но го ми... я много точе. Ами, Траш. Да, ама, да знам, като си ми нарисувам метлата. Корени. Бата, това си бяза чисто на метла, бре. А то Васил рисува газостон. Така, и... Имай, Слави! От The Clashers. Ако не сте го познали, ще ви убия, постарах се! Чакай, ама то акшели прилича. Ето! Ето! Я да видим Фокса! Фокс, съсипал си го! Е, чакай, какво съм съсипал? 1 милион абоната, топ 10. Ютубър. Кой друг прави топ 10? Ами, Фокс, погледни колко грозно, то не се разчита. Топ 10 мравки! Топ 10 обек! Какво пише там дори? Еднорога! Не знаех, че Слави прави и класаци за еднорозите. Казвам, скоро може да направи. Някои неща тотално не се получиха, но пък други мога да кажа, че станаха доста добре. Аз лично доста се забавлявах, надявам се и вие. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не зрите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бавай и до следващия път.